В традиционната китайска медицина далакът е свързан с мисленето. Не с ясната мисъл, която ни помага да разбираме и да вземаме решения, а с онова постоянно въртене на мисли, тревоги и въпроси без отговор. Познавате ли усещането да премисляте един разговор отново и отново, да се тревожите за неща, които още не са се случили, или да не можете да се съсредоточите, защото умът ви е навсякъде? Според китайската медицина, далакът помага не само да преработваме храната, но и да преработваме преживяванията си. Когато мислите са прекалено много, тази енергия се изтощава и може да се появят умора, тежест и липса на концентрация. Елементът на далака е земята. Тя ни дава център, стабилност и усещане, че имаме почва под краката си. Затова балансът започва с простите неща – топла, редовна храна, по-бавен ритъм, време без екрани и движение, което ни връща в тялото. Когато умът се успокои, по-лесно намираме своя център